най-късно. А същата вечер една снимчица, за да ни дадете на нас резултатите, да може тук да ги наберем, да имаме резултатите още до сутринта. Ние цяла нощ ще бъдем тук, целият ден ще ви обслужваме вас, ако имате някакви въпроси. Обаждате се, тук ще бъдем, да. По училища се комбинирайте, ако може. Там по 10-15 секции са, разберете се, ще имате групи. Аз поне съм направил в Красна Поляна групи на училищата. Те се разберат кой ще вземе протоколите и ще ми ги донесе. Красна Поляна наблизо, всичките протоколи ще ги донесат тук. Другите... Миналата година изпращах човек, който събираш от всички секции. Да. И аз съм обирал и съм ги носил тук, но сега... Просто чакаха едни бъдни да приключим, за да ни вземат протоколи. Точно. И аз така бях, да. Който може, моля ви, още през нощта. Който не може, на другия ден, но снимчици. Снимки в Viber групите? Да, на координатори там, който е, за да можем ние да ги въведеме тук. Сега на 14-ти пак ли ще има обучение? Държавно. Държавни някакви са вече, нали? Да, което е в... Потом не е само 14, той е на 16, на 17 си тук в Красна Поляна. Може. Имате различни дати и часове. Своги, в 11 часа на обяд. Кой ще ходи в 11 на обяд, не знам. Хубавата, не хубавата ли на работа, не знам. Благодаря ви още веднъж.